На 9 септември тази година във Висшето транспортно училище Тодор Каблешков официално беше открита 103-та учебна година. В препълнената зала юбилейна присъстваха десетки студенти, преподаватели, служители и гости. Тържеството бе открито с посрещане на знамето на университета и изслушване на химните на Република България и на студентската общност от цял свят. По традиция отец Георги, енорийски свещеник при храм Света Троица и председател на църковното настоятелство приветил Тодор Каблешков, отслужи тържествен водосвет. И Твое сохраняя крестом Твоим жителство. Ректорът, професор доктор инженер Красимир Кръстанов поздрави всички присъстващи с откриването на новата учебна година. Честит първи учебен ден! И по традиция лично връчи студентските книжки на първокурсниците, приети с най-висок бал. Сред гостите, уважили с присъствието си тържеството, бяха господин Любен Нанов, заместник-министър на транспорта и съобщенията, госпожа Мариана Иванова, заместник-кмет на община Слатина, господин Мартин Ангелов, изпълнителен директор на холдинг БДЖ, инженер Свилен Гърдев, управител на БДЖ пътнически превози, инженер Александър Вецков, генерален директор на НКЖ, господин Добрин Иванов, изпълнителен директор на Асоциацията на индустриалния капитал в България, директори на професионални гимназии и средни училища, с които Висшето училище си партнира, и много други. Вълнуващ момент бе награждаването с почетни грамоти на представители на катедра електроснабдяване и електрообзавеждане на транспорта, членове на екипа, разработил поредния полезен модел, притежание на Висшето транспортно училище. Преди по-малко от месец те получиха свидетелство от Патентното ведомство за регистриран полезен модел, система за повишаване на енергийната ефективност и на усвояване на рекуперативната енергия от електрическите транспортни средства, захранвани чрез контактна мрежа с постоянен ток. В края на тържествената церемония по откриването на учебната година се състоя и още едно важно за университета събитие. Ректорът, професор доктор инженер Красимир Кръстанов и господин Добрин Иванов, изпълнителен директор на Асоциацията на индустриалния капитал в България, подписаха споразумение за сътрудничество, с което се стартира официално партньорството между двете институции, чиято основна цел е студентите да получат реални възможности за професионална реализация в България и да участват активно в изграждането на силна индустрия, базирана на знанието и уменията на младите хора. Господин Иванов, подписахте меморандум за сътрудничество с Висше транспортно училище Тодор Каблешков. Кои ще бъдат по-конкретните стъпки към съвместната ви работа? За нас е много важен този ден, подписването на този меморандум за сътрудничество, тъй като в последните проучвания, които бизнеса прави сред своите членове, основен проблем в България, за бизнеса в България е липсата на квалифицирана работна ръка. Този проблем може да бъде адресиран и може да бъде решен единствено чрез подобряване качеството на образованието във висшите училища. Именно това беше и причината и провокацията да подпишем меморандум за сътрудничество, в който предвиждаме редица дейности, които да пряко предвиждат участие на бизнеса в учебния процес и в съставянето и изпълнението на учебните програми. На първо място, АИКБ като национално представителна работодателска организация се ангажира да промотира сред своите членове индустриални предприятия стажове и практики, в които да се включат студенти от Висшето транспортно училище. Също така да обявява свободните работни места в своите членове индустриални предприятия, които могат да бъдат заети от студентите, както и предвиждаме активно участие на мениджъри и ръководители на предприятия в учебния процес, като преподаватели, лектори или водещи в семинари. Разбира се, това е реципрочно. Предвиждаме и участие на преподаватели от Висшето транспортно училище в проекти и инициативи, извършвани от АИКБ. Целта е да скъсим пътя от скамейката студентската до работното място и да подготвим в този период на обучение работници, които да са мотивирани, да имат знания актуални и актуални практически умения, за да могат директно да се включат в работните процеси в предприятията.
Смятате ли, че младите хора, както тук, така и в другите университети в България, имат интерес и ще проявят активност към тази съвместна дейност? Да, смятам. Защо Висшето транспортно училище е именно университета, с който подписваме такъв меморандум? Това е така, защото България има нужда от инженери. Крещяща нужда от инженери, от технически специалисти, от транспортни специалисти, от математици. Нашия призив и нашата цел и работа, цел на работата ни винаги е била въвеждане на съответствие на план-приема с нуждите на икономиката. Когато един студент бъде в периода на своето обучение ангажиран пряко с работни процеси, проследява как технологично се случват нещата в едно предприятие и когато след приключването на неговия обучителен период бъде устроен веднага на работно място и бъде поет от ментор, смятаме, че това е прекия път и най-успешният начин да задържим младите хора в България и ще се постараем това да се случи. Честит първи учебен ден, професор Кръстанов. За 103-ти път вие посрещате новите студенти, а разбира се и старите, които ще продължат своето обучение тук. Какъв е ентусиазмът и има ли така настроение за това, което предстои? Първо да кажа, че това за мен е малко вълнуващ момент, тъй като за първи път като ректор откривам учебна година във Висшето транспортно училище. Мога да пожелая на младите колеги да се развиват, да учат и да не се отказват, да извървят пътя в своето професионално развитие. Те имат сигурна реализация в всички сфери, така че пожелавам им много успех, да бъдат здрави. Вие сте един модерен университет, така че кажете какво е новото тази година? Има ли нещо ново, с което ще ги изненадате? Благодарение на партньори, освен че обновихме материално-техническата база и получихме като дарение специални стендове, направихме и доста модернизация на съществуващи лаборатории. Очакваме още 2 дарения, които са на път да се реализират. Може би те малко закъсняват, но със сигурност ще допринесат за по-доброто обучение и за повече научни изследвания между студентите, преподавателите, докторантите. Какви са дейностите, партньорствата, които предстои да реализирате? Първо много се радвам, че днес беше подписан меморандум за сътрудничество с Асоциацията на индустриалния капитал в България. Считам, че това е изключително полезен ход, тъй като освен, че студентите могат да намерят реализация сред многото членове в асоциацията, могат и да се обучават, тъй като подписахме в меморандум е включено възможности за обучение. Предстоят сключване на още договори за сътрудничество и реализиране на съвместни учебни програми между бизнеса и университета. Съвсем скоро трябва да бъде открита и магистърската програма по мениджмънт на авиационния транспорт, която е съвместно с Висшето военно-въздушно училище в Долна Митрополия. Доволни ли сте от новия випуск, който идва за първи път днес тук? И активни ли са студентите към всички тези дейности, които реализирате? Изключително съм доволен и щастлив, че тази година дори желащите, които искат да се обучават при нас, има немалко увеличение по някои от специалностите. Все повече стават и желащите да учат машинни специалности, което до момента имаше леко изоставане. Дори част от новозаписаните бяха класирани при наши проекти, така че видях в тях, че има доста желание, инициативност и перспектива за развитие, така че вярвам, че ще бъдат много добър випуск. Какво ще им пожелаете, господин Иванов? Пожелавам им успешна академична година. Пожелавам им да бъдат здрави и да бъдат активни. Да бъдат предизвикателни, да изпитват своите възможности, да участват активно в работата, в практиките и в учебните зали. И всички хубави неща предстоят.
Много ви благодарим. И аз благодаря. Какво ще им пожелаете, професор Кръстанов? Ами най-вече да бъдат здрави те и семействата им, да се борят и да не се отказват от трудностите, които неизменно ще срещнат, тъй като в обучението винаги има елемент на трудност, но всичко се преодолява, само желанието е важно и гарантирам, че тяхното развитие ще бъде на високо ниво, ще намерят задължително работа след завършването си. Благодаря ви, успешна учебна година желаем. Благодаря отново на вас и бъдете здрави и вие. Благодарим. Още веднъж ви пожелавам здрава и успешна нова академична година и на добър час.